Здрасти, YouTube. Това е каналът за пирате Ур. И така, значи, това е нашата къща. И някои други постройки. Обърни се, бе. Така. Постарахме се малко. Мисля, че не знам. Но добре, сега да ви разведем и с нашата кандидатура. Ева. Значи, това ни е къщата. Да, къщата. Тук има малко цветя, така сме оградили за по-яко да стане. Тук е барбекюто. Макар че... Така. Имаме си магаре. Ето го. Тук виждате мелничо. Да, мелницата за пръв път е правила, така че не е много хубава. Да, покажи отвътре как е. Това е отвътре. Добре, да покажем фермата за жито. Ето е пътечката. Това е пътечката. Това е фермата за жито, което Ранов направи. Сега е в мен. Това е една малка горичка, просто е така за кръста да има. Сега къщата на дърво. Тук под това голямо сянчисно дърво, така да се каже, направих пейка с книги. Така. Ето. Сега да си чете си книги и така. И една къщичка, която е на дърво, която в истинския живот е превърнах в Майнкрафт. Така. Аз съм на 13 години, той е на 14. И двамата сме от София. И да, надявам се да ни приемат. И... това. И да. Да. И да ни приемат, да, както казах. И довиждане.